решила, че е умрял татко. Мама, татко е умрял. Мама е умряла, дядо е умрял и баба е умряла. Съседите също. Баченцето сега е умряло. Останали сме сами. Крадеца идва, къде е? Крадеца! Сяда долу! Ама взима вратата. Не знаеш участъцата с изгледането. О, не! Крадеца! Чао! Ще ме убила. Днеска рождения ми ден. Чакай. И изстреля вратата той и се убива. И на мен. И край на първа част.